очите и да помълчим. Аз на твоето рамо склоним глава. Ти кажи ми обичам, но без слова.
деца, създали едно прекрасно и щастливо семейство. Всички заедно се грижили за засадените семена. Дошъл 21 ноември, многобройното семейство се нареди около трапезата да отбележи празника подобаващо. Днес е празник много мил, с него Бог ни е благословил. За това ще му благодарим, че със семейство ни е надарил. Все така да сме задружни, да си помагаме в нужда, да сме истински християни, Бог с нас да се похвали.